баницата се взима един пакет кори. Най-хубаво да са финни на фамилия. Така, разбива се в един отделен съд. 5 яйца, 300 грама сирене, една чаша кисело мляко, една чаша олио, се слага всичко в тая смес и една лъжичка сода за хляб. Почва вече с това и се маже всяка една кора и се навива така по края и тавата, нали? Ако остане от сместа, се досипва малко лимонада, колкото половин чаш. И с тази смес отгоре се поръсва цялото и се слага да се пече на 200 градуса. Некъде около 30 минути, 40. След като се извади както е топло, леко се напръсква с вода и се завива отгоре с един, ние му казваме, месал по нашия край или кърпа чиста, която е ползва само за това. Те това е баницата, където онзи ден я ядохте. По желание вътре може да се слага и захар. Нали, в самата кора, като е ръсиш кората, нали, може и малко захар да слагаш, както бех слагала на вас. Така да ви е по-сладко. Ем солено, ем сладко.